Аз съм президент, който обединява, казваше той. Четвъртият президент на Република България, Росен Плевнелиев. Стъпва в длъжност на 22 януари 2012 година и изкарва един нелек мандат. България преминава през много тежки политически кризи. Сменят се 5 правителства. Но той се държи достойно и изкарва мандата си. Придържа се към поставените цели. Вярваше в нацията. Вярваше, че обществото може да успее само, когато е единно и сплотено, т.е. обединено, както казваше той самия. Първият държавен глава в историята на Република България, който посети главния мифтия доктор Мустафа Хаджи в началото и в края на мандата си. Първият български държавник, който през свещения месец Рамазан организира 4 поредни години вечеря ифтар. На едно място бяха събрани представители на религиозните общности, начело с патриарха на републиката, висшестоящи държавници, председатели на политически партии, посланници, видни мюсюлмански дейци и обикновени граждани, изповядващи исляма. Вярваше в това, че истината трябва да се каже, и го правеше. Категорично заставам на страната на истината и против забравата. Мрачните страници от нашето минало не трябва удобно да бъдат изтривани, а подробно изучавани и помнени, подели президента на една от тези вечери. Плевнелиев е държавен глава, който по най-ярък начин застъпваше и защитаваше човешките права. Вярваше, че трудностите ни правят по-силни и сплотени като народ. Вярваше, че всеки от нас може да допренесе за една по-добра България. И казваше като президент: не е трудно, изисква се воля и зависи от всички нас. Вярваше в общества, основани на доверие между хората, които се помага на тези в нужда, но и се създава възможност на всеки да успее. Насърчаваше за това да се търси смисъл позитивното. Вярваше, че гражданската солидарност няма религия и етнос, че тя е най-прекия път към разбирателство и опазването на демократичните принципи за толерантност и взаимно уважение.